Аз съм Ангел Бончев. Доналд Тръмп ще се срещне с Владимир Путин. В този час американският президент ще посрещне руския си колега в Анкаридж, Аляска. В този момент виждате кадри на живо от военната база Елмендорф в Аляска, където преди минути кацна самолетът на руския президент Владимир Путин. Малко преди това кацна и самолетът на американския президент Доналд Тръмп. Той ще посрещне Путин. Историческата среща, за която светът очаква да даде, ако не отговор на въпроса ще има ли мир в Украйна, то поне ще има ли среща между Владимир Путин и Володимир Зеленски. Обещанието на Доналд Тръмп е да направи опит да постигне именно това. На масата за преговори да седнат руският и украинският президенти. Преди да отпътува за Аляска, Тръмп изрази умерен оптимизъм и каза, че залозите са изключително високи. От Кремъл коментираха, че срещата може да продължи най-малко 6-7 часа. Очакванията са разговорите да бъдат във формат 3-3. От американска страна, освен Тръмп, ще присъстват и държавният секретар Марко Рубио, както и специалният пратеник на Белия дом Стив Уитков. А в руската делегация участва външният министър Сергей Лавров и съветникът на Путин Юрий Ушаков. Програмата на двамата президенти предвижда работна закуска, след която среща, на която за кратко ще бъдат допуснати и журналисти. Виждате на екраните си и хората, които участват в делегациите на двамата президенти. Както разбрахте, след разговорите е предвидена и пресконференция на Доналд Тръмп и на Владимир Путин. Тръмп вече каза, че когато приключи срещата му с Путин, ще разговаря първо с украинския президент Володимир Зеленски, след това и с европейски лидери. Все още сме в очакване на това двамата президенти да слязат и да осъществят своята среща. Така очаквана една от най-горещите дипломатически срещи на 2025 година, която, както виждате, наживо се провежда в Аляска. Американският президент кацна преди минути след 21 часа и 30 минути българско време. Пред журналисти на борда на Air Force 1 заяви, че не е сигурен какъв резултат да очаква от днешната среща, но би искал да постигне напредък по въпроса за мира в Украйна. Тръмп каза още, че ако не хареса тона на разговорите, е готов да си тръгне. Сега ви предлагам да чуете още от думите на американския президент. Не мога да ви кажа какво ще превърне срещата в успех. Не знам, няма нищо окончателно. Искам прекратяване на огъня. Това няма нищо общо с Европа. Европа не ми казва какво да правя. Те могат да участват в процеса, очевидно както и Зеленски. Но аз искам бързо прекратяване на огъня. Не знам дали това ще стане днес, но няма да съм доволен, ако не е днес. Всички казват, че няма да стане днес, но аз просто казвам, че искам убийствата да спрат. Чухме какво каза малко по-рано Доналд Тръмп. Все още сме в очакване те да се срещнат с Владимир Путин, тъй като и двамата кацнаха в Аляска. И срещата е очаквана. Урок по слушане за Доналд Тръмп, така от Белия дом нарекоха предстоящите разговори. Ако заявката на Кремъл се окаже вярна, то срещата може да продължи най-малко около 6 или 7 часа с умерен оптимизъм, че резултатът все пак може да има. Доналд Тръмп замина за Аляска. Американският и руския президент ще трябва да обсъждат въпроса за прекратяването на огъня. Тръмп нарече днешните разговори шанс и за бизнес, а от Кремъл ги определят като, цитирам, възможност за рестарт на руско-американските отношения. Като условие за разговор Путин-Зеленски. Руската страна поиска конкретни резултати днес. Очаква се двамата да обсъдят икономическите отношения между Русия и Съединените щати, а също така и въпроса за ядреното споразумение. Ето в този момент и Доналд Тръмп слиза по стълбичката на Air Force 1 и най-вероятно скоро ще видим и руският президент Владимир Путин.
И разбира се, ние очакваме и първите им думи, за да разберем какви са настроенията в едната и в другата страна. Ето в този момент и руският президент слиза от своя правителствен самолет. Да, определено светът е в очакване на една от най-важните срещи на годината. Преди дни Доналд Тръмп коментира, че може и да се наложи Украйна да се откаже от част от окупираните си територии, но днес беше на мнение, че решението за това ще бъде изцяло на Киев. Става дума за Донецка, Луганска, Запорожка и Херсонска области. Украйна е категорична, че няма да се съгласи на подобен ход. Всъщност в последните около 2 или повече години това е и заявката на украинския президент Володимир Зеленски, че отказ от територии за Киев е въпрос, който не може да бъде обсъждан и се отхвърля като тема на разговор. Всеки момент сме в очакване на историческото ръкостискане, което Българската национална телевизия ще ви направи съпричастни с този момент, но разбира се, най-много очакваме резултатите от тази среща, които със сигурност няма да са скоро. Очаква се пресконференция да има в нощните часове или призори, така че ще може да очаквате и в сутрешните часове, както и на нашия сайт bntnews.bg. Ето и очаквания момент. Историческото ръкостискане, за което се говори от няколко дни, то вече е осъществено. И двамата са с усмивки на лица и надяваме се наистина, че от началото до края тона, който е зададен при срещата им, ще продължи. Поздрав към хората, които ги посрещат. При изключителни мерки за сигурност се провежда тази среща. От няколко дни наистина всички сили на Secret Service са впрегнати за това да осигурят сигурността на срещата между двамата президенти. Дълъг беше всъщност пътя до днешната среща, макар още в първите дни на мандата си да каза, че планира да се срещне с Путин едва през пролетта. Доналд Тръмп каза, че е готов да се срещне с Путин и Зеленски. По програма следва двамата президенти да имат работна закуска. След това разговор във формата 3 на 3, придружени от първите дипломати на Съединените щати и на другата страна, както и с техните съветници. Не знаем дали срещата ще продължи 6 или 7 часа, както беше предварително по програма. Но Тръмп заплаши, че ако това на разговорите не му хареса, той може да се тръгне от срещата. Но ако всичко мине гладко и срещата върви добре, ще можем да отразим и пресконференция. Припомняме ви, че американският президент каза, че след това ще разговаря и с Володимир Зеленски, както и с европейските лидери.
Основната му цел, по думите на Тръмп, е да организира среща в формат той, Владимир Путин и Володимир Зеленски. От руска страна има също така доста изявена част от бизнес средите, знак, който Тръмп изтълкува като положителен и като сигнал, че Русия иска да прави бизнес с Съединените щати, но напомня, че това може да стане само когато войната приключи. Това показва, че фокуса няма да бъде върху войната в Украйна, но и възстановяването на отношенията между Съединените щати и Русия. Двамата президенти се отправиха към мястото, където ще бъде срещата между тях. Ще имате работна закуска, както вече разбрахте. Володимир Зеленски заяви днес, че разчита на Доналд Тръмп за слагане на край на войната. Според украинския лидер, важно е предстоящата среща на върха между Съединените щати и Русия да отвори път към справедлив мир, както и последващи тристранни разговори между лидерите на Украйна, Съединените щати и Русия. Нещо, което, както разбрахте и по-рано, е целта и на Доналд Тръмп. Време е войната да приключи. Русия трябва да предприеме необходимите стъпки. Разчитаме на Америка, написа още Зеленски. Междувременно Елисейският дворец съобщи, че президентът Макрон е разговарял с украинския лидер. Двамата са се разбрали отново да осъществят контакт след срещата между Путин и Тръмп в Аляска. Получаваме информация от региони в Украйна след руски удари. Суми, руски удар на централния пазар, Днепър, удари по градове и предприятия, Запорожие, Херсон, Донецка област, целенасочени руски удари. Тази война продължава. Продължава точно защото няма заповед, няма индикация, че Москва се готви да прекрати тази война. В деня на преговорите те убиват хора. Това говори много. Разчитаме на силната американска позиция. Всичко ще зависи от нея. Срещата на лидерите е необходима. Най-малкото на Украйна, Съединените щати и руската страна. Само този формат може да доведе до ефективни решения. Нужни са гаранции за сигурност. Силно необходим е дълготраен мир. Всички знаят ключовите цели. Намеренията на Русия са да демонстрира сила преди срещата в Аляска, но за окупатора това завършва с унищожение на неговите сили. И още по темата, разговорът между президентите на Съединените щати и Русия ще бъде първият на 4 очи от началото на войната в Украйна през февруари 2022, а мястото съвсем не е избрано случайно. Някогашната руска територия и настоящ американски щат Аляска и военната база Елмендорф, ключова по време на студената война, освен че за първи път ще стъпи на американска земя от 10 години. Владимир Путин ще бъде и първият руски лидер, посетил най-северната американска база. Най-големият американски щат Аляска е някогашна руска колония, купена от Вашингтон през далечната 1876 година и географски се намира по-близо до Русия, отколкото до Съединените щати. А какво ще знаем за военната база, в която ще се проведе знаковата среща? Вижте. Американска военно-въздушна база на края на света, заобиколена от заснежени планински върхове, езера и ледници. Съвместната база Елмендорф-Ричардсън, близо до столицата на Аляска, Анкаридж, е мястото на срещата между американския президент Доналд Тръмп и руския му колега Владимир Путин утре. Най-голямата военна база в Аляска обединява базата Елмендорф на военно-въздушните сили и Форт Ричардсън на американската армия. Тя играе ключова роля по времето на студената война и до момента остава северната крепост на Съединените щати на границата с Русия. Тръмп е идвал тук няколко пъти.
но Путин ще бъде първият руски президент, посещавал Анкаридж. Като толкова много други хора, и аз се надявам, че тази среща ще доведе до мир и край на войната. Подготвени сме за всякакви ситуации. Работим в тясно сътрудничество с офиса на губернатора, Белия дом и военните. Имаме готовност да домакинстваме и бъдещи срещи. Населението на Анкаридж намалява от 2016 година и сега в града живеят под 290 хиляди души. И докато все повече американци напускат, в Аляска и Анкаридж през последните години се заселват над 1300 украински бежанци от войната с Русия, които сега гледат с месеца от неодобрение и надежда на визитата на Путин. Не съм въодушевен от факта, че се очаква Путин да пристигне тук. Той е убиец на невинни хора, насилник, маниак. И не мога да се радвам, че ще бъде в Аляска. Надявам се да дойде, за да може този разговор да започне и да започнат мирните преговори. Трябва да имам надежда, че нещо може да се промени. Жители на Анкаридж протестират срещу срещата, като окачват пред домовете си украински знамена и банери в подкрепа на Украйна. В града са планирани и демонстрации. Някои от хората споделят на шега конспиративни теории, че за да сключи сделка за Украйна, Тръмп може да върне Аляска обратно на Русия. И както вече знаете, дълъг беше пътя до днешната среща, макар още в първите дни на мандата си да каза, че планира да се срещне с Путин. Едва през пролетта Доналд Тръмп каза, че е готов да се срещне с Владимир Путин и с Володимир Зеленски в Истанбул. Макар украинският лидер да пристигна в Турция, то нито руският, нито американският президент бяха там. Вместо това се проведоха преки преговори между украинска и руска делегация. Серия масирани руски удари срещу Украйна станаха причина в края на юли Тръмп да обяви първо 50, а след това и 10-дневен ултиматум на Путин да сложи край на войната. Часове преди да изтече ултиматумът, специалният пратеник на Тръмп Стив Уитков се срещна с руския президент в Москва. Не знаем какво точно са си казали, но знаем едно, че часове по-късно Тръмп обяви, че ще се срещне с Путин. Това ще е шести разговор на 4 очи между двамата. За сложната динамика между Путин и Тръмп през годините нека видим в следващия материал. Да се разбираш с Русия е хубаво нещо, а не лошо. Светът очаква да сме в добри отношения. Две ядрени сили, в чието ръце е 90% от целия световен арсенал. Доналд Тръмп често е напомнял, че това е факт, който не трябва да се забравя и основна причина да държи на добрите отношения между Вашингтон и Москва. Две суперсили, които могат да правят и бизнес. Другата допирна точка. 5 разговора очи в очи. Първия в кулоарите на срещата на върха на Г-20 в Хамбург. Годината е 2017. Доналд Тръмп е президент от по-малко от 6 месеца. За мен е удоволствие да се запознаем лично, господин президент. Надявам се да постигнем добри резултати заедно. Оптимисти сме за бъдещите отношения между Русия и Съединените щати. Студената война приключи, казва Владимир Путин, а Тръмп допълва, че двамата имат много допирни точки. Но какво точно са си казали, остава скрито за света. Без сътресения преминава втората им среща във Виетнам 4 месеца по-късно. Бурята се разразява след година, юли 2018. Първа нарочна среща между двамата в Хелзинки. В тон с горещото лято, все така гореща и въпроса имало ли е руска намеса в американските президентски избори. Тече мащабно разследване, което търси отговор на въпроса. Руски хакери ли са причината? Президент е Доналд Тръмп, а не Хилари Клинтън. Американският лидер шокира с решението си публично да повтори позицията на Кремъл. Руската федерация никога не се е намесвала и няма да се намеси в американските вътрешни работи, включително избори. Това разследване е катастрофа за страната ни. То ни раздели. Нямаше никаква намеса и всички го знаят. Критици на Тръмп го обвиниха, че е унизил Съединените щати, а самият той допусна още един гаф в финландската столица, подхвърляйки от трибуната футболна топка подарък от Путин към съпругата си Мелания. Разоръжаване, сигурността в Близкия изток и търговия. Част от темите на разговора между двамата няколко месеца по-късно в Япония. И отново избори. Не се намесва и в изборите, Владимир.
За добри, почти приятелски отношения с Путин говори Доналд Тръмп през годините си извън Белия дом. Така се роди една от най-гръмките му заявки по време на кампанията. Войната в Украйна нямаше да започне, ако аз бях президент. Войната ще приключи за 24 часа. Обещанието, което близо 8 месеца след началото на втория му мандат, е далеч от реализиране. Зеленски иска примирие, но не знам дали Путин го иска. С отказа си да сключи сделка, той разрушава Русия. Путин, който по време на мандата на Джо Байден се срещна с него само веднъж, откликна на поканата за разговор с новия стопанин на Белия дом. Русия не е виновна, че предходната администрация не желаеше да има контакт с нас. Винаги съм имал бизнес, но и доста прагматични отношения с настоящия американски президент. Не мога да не се съглася с него, че ако не му бяха откраднали победата и той, а не Байден беше президент, може би нямаше да стигнем до кризата, която започна в Украйна през 2022 година. Заявки за потенциална среща Тръмп-Путин. Бурна динамика в отношенията между Киев и Вашингтон и серия от масирани руски атаки, които провокираха остри коментари от страна на американския президент, белязаха първите месеци на годината. Скандал между Тръмп и Володимир Зеленски в Белия дом през април, приключил с изгонването на украинския президент, остави усещането, че Вашингтон е все по-близо до Москва и все по-далеч от Киев. За първи път от началото на войната Съединените щати спряха споделянето на разузнавателна информация с Украйна и замразиха предоставянето на военна помощ. Русия се възползва и нанесе едни от най-масираните удари срещу украинската енергийна инфраструктура. Тръмп отстъпи и поднови помощта. Вместо поисканото от Вашингтон и Киев 30-дневно прекратяване на огъня, Русия се съгласи на 3 дни за Великден. След изтичането му, бараж от ракети и дронове порази Украйна. Владимир, спри! През май Тръмп отново разговаря по телефона с Путин, но само дни по-късно 367 дрона и балистични ракети убиха десетки в Украйна. Нещо се е случило с Владимир Путин. Напълно е полудял. Убива без причина. През юли американският лидер започна публично да се съмнява дали Владимир Путин изобщо иска мир. Постави първо 50, а по-късно 10-дневен ултиматум на руския президент да прекрати огъня и го заплаши с санкции. Въпреки това и Тръмп и Путин твърдо заявиха желанието си да се срещнат на 4 очи и да поговорят, както винаги, и за политика, и за бизнес. Каквато и да е динамиката на отношенията между Москва и Вашингтон, тя винаги е продиктувана от съперничеството между Съединените щати и Китай. Още от началото на втория си мандат Доналд Тръмп използва всякакви подходи, за да откъсне Русия от орбитата на Китай. И това също ще е решаващо за срещата между двамата сега. И продължаваме за символиката и очакванията от днешната среща с експертен коментар. Включваме бившия заместник външен министър Милен Кирмечиев. Добър вечер, господин Кирмечиев. Здравейте, добър вечер. Видяхме сърдечно ръкостискане между Доналд Тръмп и Владимир Путин, но да очакваме ли разговора да премине в приятелски тон? Всъщност до момента нямаше такъв разговор на такова ниво и толкова сериозен между Съединените щати и Русия относно войната в Украйна. Ако всъщност цялата администрация на президента Тръмп беше ангажирана с преговорите с Украйна за намиране на решение на украинската криза, то с Русия до момента имаше 5 срещи на специалния пратеник Уитков, които не доведоха до никакво развитие. Всъщност Русия не мръдна и на милиметър от първоначалната си позиция, която беше заела преди 3 години и която всъщност беше в основата на започването на войната. Така че за първи Извинявайте, господин Кирмечиев, ще продължим само една секунда, тъй като в момента да включим залата, където започва разговора. Една секунда изчакайте вие. Какво да кажат? Според вас има ли риск Киев да бъде притиснат към някакъв тип нежелани компромиси от тяхна страна? Вследствие на тази среща. Да, това няма как да се случи, защото всъщност има червени линии, които президента Зеленски няма как да премине. Защото както няма сръбски президент, който да подпише споразумение, в което Косово е независима държава извън територията на Сърбия,
така няма и украински президент, който да наруши конституцията си и да обяви всъщност 20% от територията на страната си за загубени. Не само това, ако той го направи, това може да доведе до много сериозна дестабилизация в самата Украйна, даже и до гражданска война, защото въоръжените сили на Украйна биха приели това като предателство и за загубата на толкова човешки животи са отишли на хаос. Така че ситуацията е много сериозна и за това, според мен, ако се постигне споразумение за спиране на бойните действия, там където в момента се намират войските и започване на преговорите, това всъщност ще бъде голям успех за американската администрация и за президента Тръмп, защото всъщност президента Путин иска да води преговори, но да не спира бойните действия, нещо, което той показа многократно. Така че за момента програма Максимум би била договорка за спиране на бойните действия там, където в момента се намират войските. А това като тип отстъпка ли можем по някакъв начин да го тълкуваме, ако спрат бойните действия? Не, аз смятам, че това, отново казвам, би било голям успех за американската дипломация и стъпка на разум от страна на Русия. Разбира се, президента Путин ще иска, ако се спрет бойните действия, гаранции за това Украйна да не използва това време за превъоръжаване и за стягане, така да се каже, на ритмите на своята армия. Така че със сигурност президентът Путин, ако се съгласи на такова действие, ще иска украинската армия да бъде намалена на минимален брой от 300 000 души, да не бъде превъоръжавана с модерно оръжие. Тоест ще има много въпроси, които ще бъдат поставени като гаранции, така че в това примирие всъщност Русия да се чувства спокойна, че Украйна няма да се превъоръжи, да преструктурира своята армия, за да може, ако се възобновят бойните действия, тя да бъде в много по-силна позиция. Всъщност това наистина не е ли опасност, тъй като когато започна войната в Украйна 2022 година, отговора, който беше даден, отпора на Украйна, тъй като в годините стана ясно, че след 2014 те са се превъоръжили с доста модерно оръжие, както така виждаме и до ден днешен. Да, така е. Затова и всъщност този отпор продължава и руските войски наистина напредват, но с цената на огромни жертви и загуба на военна техника. Така че много е важно как ще минат тези преговори, но отново казвам, постигане на примирие, т.е. спиране на бойните действия, тук ще бъде огромен успех, защото ако този конфликт от горещ се превърне в замразен, той след това преговорите могат да продължат още десетилетия. Имаме такива замразени конфликти в други точки на света. Казах за Косово, Приднестровието в Молдова, Южна Осетия, Абхазия в Грузия и така нататък. Така че всъщност, ако този конфликт все пак премине в студена фаза, в крайна сметка, пак казвам, това ще бъде победа за дипломацията, най-вече на Съединените щати. Господин Киримечиев, не е тайна, че нека да се върнем сега към разговорите. Задръжте така, ако може, на линия. Ние да чуем в Аляска. Нека докато започнат, така доста усмивките в началото сега са заменени с едни доста хладни физиономии. Всъщност, господин Киримечиев, нека да напомня на нашите зрители, че това е наживо от Аляска, тяхната среща. Как ще се отрази отсъствието на Украйна, според вас, от самата среща върху легитимността на едни евентуални договорености крайни? Много значимо, защото няма как да има договорка без всъщност една от потърпевшите страни. Ако си спомняте, имаше няколко конференции за отрегулиране на войната в Украйна, в които не беше поканена Русия и участваше само Украйна и се видя, че те бяха изправени пред провал. Така че без присъствието на Украйна, в крайна сметка, няма как да бъдат постигнати договорености, като отново казвам, Украйна има конкретни червени линии, които те няма как да премине.
Така че от тук нататък, разбира се, участието на Украйна е жизненно важно. Аз мисля, че президентът Тръмп каза, че това всъщност е първа стъпка за започване на разговори, изобщо да има преговори между Русия и Съединените щати, които да бъдат първата стъпка към една много по-широко и широко обхватна среща, в която да присъства и Украйна, по всяка вероятност и Европейския съюз, за да може наистина да се достигне до споразумение, което да бъде по-трайно. Но отново казвам, тази среща по-скоро, ако се стигне до договореност за спиране на бойните действия и последващи конференции и срещи, които да отрегулират тук нататък мирния процес, ще бъде все пак успех. Всъщност да кажем на нашите зрители, че току-що започна срещата между двамата президенти. Журналистите бяха помолени да напуснат. Тя е във формат 3:3, като заедно с Доналд Тръмп са Марко Рубио и Стив Уитков, а с Владимир Путин са Юрий Ушаков и Сергей Лавров. Не е тайна, господин Киремечиев, че Доналд Тръмп иска да бъде миротворец. Заговори се дори, че ще бъде номиниран за Нобелова награда за мир, но може ли той да постигне сделка за мир в Украйна или по-скоро ще видим бизнес разговори? Това многократно ще се пробва да се направи. Между другото, Русия многократно го правеше с Уитков в неговите 5 посещения в Москва и за това според мен нямаше сериозен пробив. Това, че участват икономическите екипи на двамата президенти, всички положения ще стане дума и за бизнес. По принцип има различни нагласи на двамата президенти за тази среща. Президентът Тръмп е твърдо убеден, че трябва да се водят разговори за Украйна и спират на бойните действия, докато руската делегация многократно е положила, даже още на първата среща на ниво външни министри в Риад, тя заложи по-скоро на възобновяване или рестартиране на двустранните отношения между Съединените щати и Русия и за многостранни преговори за наистина всички теми, които могат да бъдат от взаимен интерес. От ядреното въздържане през ситуацията в Близки изток и други горещи точки. Така че Русия иска да рестартира отношенията с Съединените щати и да води много по-многопластови разговори, докато за момента Съединените щати са в друга посока. Благодарим ви, господин Киремечиев, за това, че откликнахте в този късен час и за разговора, който имахме възможност да направим с вас. Следващите дни отново ще имаме възможност да го направим. Сега се насочваме към Брюксел и Десислава Апостолова, която е нашия кореспондент там. Какви са първите реакции вече за тази среща, която вече започна и какви бяха коментарите от предишните дни, очакванията? Деси, здравей! Добър вечер и от Брюксел. Реакции за сега няма, твърде рано е за такива, но така или иначе Европа очаква с надежда, но и с известен страх тази среща в Аляска. С надежда, защото все пак през последните дни, знаем, имаше сближаване между американския президент Доналд Тръмп и европейските лидери, които са най-големите защитници на Украйна и на Володимир Зеленски. Знаем, през изминалата седмица имаше дипломатически совалки и Тръмп даде вид, че се е вслушал в европейската позиция, която защитава твърдо интересите на Киев. Предстои да видим дали така ще бъде и в Аляска. Това са именно страховете на европейските лидери, че Тръмп е твърде променлив понякога в своите позиции и това, което е обещал в Европа, може да не изпълни в Америка при разговорите си с Путин. Така или иначе важните за Европа точки са тази вечер да се говори само за спиране на огъня, да не се водят никакви разговори, свързани с размяна на територии.
а също така и на по-късен етап да се обсъждат гаранциите за сигурност за Украйна. Всичко това трябва да става в присъствието на самата Украйна, а също така и на европейците. Това са основните точки. Всички тук следят с огромен интерес. Ние също продължаваме да следим, Деси, с огромен интерес и да отразяваме всичко, което се случва и в Аляска, и в реакциите в Брюксел. Ще имаме възможност и през утрешния ден. За финал, благодарим ти още веднъж и да припомним на нашите зрители, че преди минути започна така очакваната историческа среща между двамата президенти на Съединените щати Доналд Тръмп и на Русия Владимир Путин в Аляска. Форматът на срещата е 3-3, като от руска страна са Сергей Лавров и Юрий Ушаков, а от американска страна са Марко Рубио и Стив Уитков. Журналистите бяха помолени да напуснат, така че нямаме възможност да разберем какво е началото на разговорите. Сега прекъсваме. Очаквайте още новини в 23 часа.